Здравейте на всички, аз съм Кюрмен и днес с мен ще играе Sonic X. Една игра на футбол. Виждаш ли? Какво дали виждам? Играта? Да бе. Добре, айде. Ще бия? Няма. Аре бе. Трябваше да заложа пари. Колко? 20 кент. Не, лето. Аре. Чисто нова игра. Аха. На Технополиса. А така, like up, бос. Не! Аз съм бак! I'm boss. I'm микрофона е мой. Ай, я го дай. Аре, започвай. Абе, какво бе? Нема, аз ще правя блокада. Я, like up, бос. Не! Нати. Кой ще бие Веско? Аре, стига го взима, дай. Ами, иди, що пък да... Не, пустам! Какво да не съм мръднал? Топката, бига топ. Няма да мръдна. Ня-ня-ня-ня-ня! Гол! Излита! Ебе, лайка, бос. Лайка, жена! Лайка, равен! Не! Найс гол! Найс гол, вери найс! Аз не. Мразе. Аре, давай. Red Wings. Именно ти си червен. Сега. 1-0. Watch out. Turn down the foot. Абукадо. Айде, не мърдаме. Ти сам се вкараш. Проси да копнеш. Айде, лайка, бос. Аре, бутай. Лайка, бос. Ето, бутай. Не! Бутай. Бутай, лайка, бос. Какво? Сега как? Ха, ти с... Не, бе, я не ми ги мърдай. Какво? Мерси. Няма защо. Айде, бе, що изкара топката. Йо, лайка, бос. Айде, енго. Ето ме. Що ни помогна, ша така? Мерси, че и помогна. 1-4. Няма. Да. Ай, лайка, бос. Не, лайка, бос. Я не говори той. Той е муци. Не, лайка. Лайка, бос. Не. Да. Айде, бе, аз те водя. Ха-ха-ха. Абе аз сте бъл с 2 гола, никво хакаха. Аз ще излада с победа. Абе, баси шегата. О, каква победа бе, а? Едно! Не! Да не си ме... Не! Да! Не! О, главичка! О, лайка, бос! О, лайка, бос! Айде бе, няма да се измъкна с гол. Двойно! Да! Ах! Watch out! Не ти watch out! Watch out! Бол! А така! Лайка бос! Лайка бос кария! Да, лайка бос! Ти ме води с един гол, какво не? Go. Like a ball. Найде. Вратите не бяха ли по-малки? Те винаги са различни. Тук е много лесно. Какво? Like a boss. Абе, ти е моята контролка. Like a boss. Не! Don't like a boss. Е така една блокада. Ого! На огромната. Решаваща. Да. Не може, лайка. Yes! Не! Едно на две. Две за мен. Да. Не бе! Не!
Prenja ви izrita. Лайка бос. Аз лайка бос. Не. Да, мерси. Ами, айдам. Йо, лайка. Блокада. Много глупава блокада. Аре, сега с няма да мърдаме. Айде, яс. Клипа тече. Ще свърши времето. Мерси. Watch out! Watch out! Watch out! Не! Не! Обичам тази топка! Е, ти, нали обичаш, бе? Да, тя ме харесва. Да, бе. Е, нали те харесва? Да! Лайка, бос! Какво за Бога се случва? О, да бе, сняг! Не! Да! Не, давай! Ами, давай! Дай! Слаб ти го е! А я ти го е, то съм шип. Не! Лайка бус! Да! Лайка! Ох, лайка слаб! Лайка слаб, а там не. Айде бе, гол, стилър. Са, какво направим, докато чакам да не се... А, така, гол. Аре, финал. Не! Да! Лайка, бос! Мерси. Айде сега ще чакам. Лайка, бос! Айде! Колко на колко? Две на две. Как две на две, бе? Да, за три на две. Бре, още два рунда. Стери. Гол. Лайка, бос! Айде бе, Андро, я снимай на PlayStation. Е, има време. А ти знаеш ли как да снимаш? Да, с камера, на телефон. Да, защото аз ти казах. Аз и по принцип съм снимал. Просто няма как да го остава. Ама не си го качвал в YouTube. Ами да, няма как да остава телефон, така че да снимам. Ами... Аз направих да... Ами, що тогава не стоиш да кажем някаква книга, да кажем на леглото и така не стане. Е, поставиш под... Е, маха си калъфа, защото и може да ти пречи. Е, точно обратно. О, да бе, с калъфа бе, вярно. Мага бе, какво това бе. Аз сега ще правя клипове на Far Cry 3, както съм обещал, ще бъдат от началото. Аз ще правим за тях. 5, ти знаеш ли тя 8 гигабайта, ти ще свършиш другата година. Ами ц! Ти превъртява ли си някоя игра на PlayStation 3? Да. Коя? Just Cause. Коя? Две. И коя? И кога по-точно? Отдавна. Добре, сега да обобщим. Аз, Sonic X, съм превъртял Assassin's Creed 2. Assassin's Creed Revelation и... Кво? Те са къси игрите. И кво? Те са по 5 гигабайта. То всичките игри правят по колко? Колкото GTA големи. Значи аз съм превъртял... Чакай бе, аз съм превъртял много игри. Аз съм превъртял Watch Dogs, която е 6 гигабайта, ами много играя. Ама ти преди мен си имал PlayStation. Ами ето гледам, ама аз го обяснявам колко съм велик. Вие муквай. Аз съм превъртял Watch Dogs, която е 6 гигабайта и нещо. Превъртял съм Assassin's Creed Rogue, която е 5 гигабайта. И съм превъртял Hitman, която забрах колко гигабайта е. И превъртях Assassin's Creed 2, Assassin's Creed Revelation и Assassin's Creed... Brotherhood! Айде би да ти игри. Айде бе, аз 1000 игри съм превъртял. Да, и те 1000 се сравняват колкото GTA 5. Да бе, да. Да бе, да, значи всичките ми игри при това, че Watch Dogs е 6 гигабайта и като Assassin's Creed Rogue е 5 гигабайта, не прави 8. Айде би и това. Мира ще го бил. Айде. Мира би и това. Айде. На, пред закаса. Дали? Да. То скукно. Лайка! Я, битка на кунинги! А така, лайка бас. Не! Like, don't like.